На 12-я ден пуснаха отвлечения Адриан. Това са новините в понеделник. Здравейте! Платена още, да. Не мога да коментирам. Колко струваше свободата на отвлечения и какво свърши полицията? След урагана потоп. Майами е под вода. Щетите са за десетки милиарди. Рушвети на границата. Имаш създадена си ли имаш нещо? Що? Създадена си ли имаш нещо? За кафе ли имаш? За кафе? Да, да, да. Шофьори олекват по 50 евро, за да преминат през Балкани. Започват новините на Нова. Довери се на опита. След 12 дни в плен, отвлеченият Адриан Златков беше освободен. Родителите на 25-годишния мъж платиха откупа и похитителите освободиха сина им. Колко струва свободата на Адриан и кои са мъжете отвлекли сина на бизнесмена? Подробностите сега от Десислава Георгиева. Деси, слушаме те. Добър вечер. Кои са мъжете отвлекли Адриан, ние не знаем, а разследващите мълчат, след като Адриан, слава на Бога, беше върнат жив и здрав. Подробности днес разказа баща му Тони Златков, но не каза каква е сумата платена като откуп за живота му. Каза, че похитителите са се свързали с него на втория ден и са започнали комуникация чрез SMS-и. От свои източници Нова телевизия научи, че първоначалната сума, искана от похитителите, е била 3 милиона лева. Колко струва животът на Адриан Златков обаче, за сега не е ясно. Ето хронологията. Най-важното нещо ни беше да е жив, да е здрав. На 12-я ден, след като беше отвлечен, Адриан се завърна у дома. И МВР и баща му разказват, че не е бил тормозен физически от похитителите си. Платен е откуп, да. Какъв е размер? Не мога да коментирам. Трябва сумата от 3 милиона лева. Не, наистина, извинете ме, но наистина не мога да коментирам. Предполагам, че просто целта на тези хора е пари. За нашето семейство тази сума наистина е доста сериозна. Адриан е оставен на пътя в Самоковското дефиле на 20 км от Панчарево. Добри хора го взимат на стоп и така момчето успява да стигне до София. Хората, които взимат Адриан на стоп, го оставят тук на тази бензиностанция в столичния квартал Горубляне. От тук момчето звъни на своите родители, които го прибират в неделя, малко след 22 часа, ден след като са платили откуп за живота му. С вас ли се водиха преговорите? Да, аз лично водих преговори. На втория ден се свързаха с нас. И какво ви казаха? Вече това са детайли, които наистина не мога да коментирам. На СМС се е водила комуникацията. Адриан беше отвлечен на 30 август сутринта на път за работа. Стана ли ясно как е станало самото похищение? Какво каза той? Той е бил много дезориентиран и къде няма... Са полицейски униформи ли са били наистина? Не, това не, нямам представа. Нападателите са били с полицейски униформи и крадена кола с полицейска лампа. Кои са, остава загадка. Първата сума, която е поискана като откуп, е 3 милиона лева. Нямам врагове. Бизнесът ми е изключително чист, прозрачен и толерантен. Адриан, имал ли е някакви врагове или проблеми? Не. Има една приказка, всички обичат Адриан. След отвличането пред дома на семейство Златкови вече има охрана. Всеки човек би се страхувал. Няма човек на земята, който да преживее този кошмар и шок и да не се страхува. Преди никога не сме имали охрана, винаги сме се наслаждавали на организиран и спокоен живот. От МВР и прокуратурата за сега отказват коментар. Разследващите мълчат за обиждането, а похитителите все още се издирват. Деси, благодарим за информацията. Десислава Георгиева. От света ураганът Ирма продължава своя път през Съединените щати. Вече като тропическа буря, буря с дъжд, с ураганен вятър в северните части на Флорида, както и в части на Джорджия. С изгрева на слънцето преди няколко часа властите започват и оглед на пораженията. А с последното от Майами сега включваме нашият кореспондент Ясен Дараков. Ясен, здравей!
Здравейни, Ирма, можеше да бъде много по-катастрофален ураган, ако не беше добрата подготовка и стриктните строителни изисквания. Близо 6 милиона души са без ток тук във Флорида, а и вече в Джорджия, на където се е насочила бурята. След няколко часа тя ще удари градове като Атланта, а по-късно и Каролините. А тук в Майами виждате, бурята превърна повечето улици в реки, макар че водата вече се отича, продължава да има много клони, изтръгнати дървета. И повечето сгради успяха да удържат на натиска на Ирма, но няколко тук в центъра даунтаун Майами останаха без прозорците си. Ирма се стовари върху Флорида от източния до западния бряг на щата, удряйки първо островите Флорида Кийс като категория 4 ураган. С вятър от над 200 км в час, бурята повали дървета, електрически стълбове, а проливните дъждове наводниха цели квартали. Със силата си Ирма удари и Марко Айланд до Нейплс като категория 3 ураган, преди да се насочи към Тампа, Орландо и Джаксонвил през нощта. Вижте тези две снимки на марината в Марко Айланд, направени са само през 15 минути, кеят напълно потопен. Нейплс, вятър от 240 км в час отнесе металния покрив на тези къщи. В Майами мощната буря откърти покрива на този блок. Драматичният момент уловен на камера. Бурлещият вятър и неспиращият дъжд превърнаха главните улици на града в пълноводни реки. Едно от притесненията в Майами – тежките строителни кранове. Поне три от тях не издържаха на напана на Ирма и се откъснаха. В северната част на града полицията спаси 4-месечно бебе и неговата майка от наводнения им дом. В съседния Форт Лодърдейл семейство гледа как бурята изкорени това дърво в задния им двор. Няколко торнадо бяха регистрирани в Южна Флорида, докато Ирма наказваше със силата си щата, но без сериозни разрушения или жертви. Ураганът предизвика най-голямата евакуация в историята на Флорида. Над 6 милиона души, сред тях хиляди българи. Спряха толкова тук навсякъде с малко светлина, обаче положението е вали дъжд, няма ток, духа вятър. Между другото, окото на бурята се премести в вътрешността на щата и общо взето ще удари по един и същи начин и Тампа и Джаксонвил, така че не знам дали беше грешка, даваше го по съвсем друг начин да не ни удари, ние затова и се преместих. Други 160 000 души потърсиха сигурен покрив в 500 убежища в целия щат. 35 души трябваше да се евакуират късно с нощи в Ривиера Бич, след като покривът на този комплекс апартаменти се срути. И сред всичкият този хаос, чудо в Корал Спрингс. Момиченце родено в бурята. Пожарникарите помогнали на майката да роди и изнасят бебето на сигурно място. Изглежда, че Ирма ще се превърне първата тропическа бура, която ще удари Атланта и Джорджия, а щетите от урагана, преминал през Карибите и Съединените щати, се оценяват за сега на около 290 милиарда долара. Огромна сума наистина. Ясен Дараков, пряко за бедствието в Съединените щати, причинено от урагана Ирма. Благодарим ти. Мощна буря в Хърватия. Град Задар на Адриатическото крайбрежие под вода. След няколко месечна суша над града се изля рекордно количество дъжд. Движението е парализирано. Наводени са подлезите, улиците са се превърнали в реки. Големи части от Задър са и без ток. Ракият по границите, от това се оплакват шофьори на камиони, които пътуват от или през България към Западна Европа. На всяка граница тираджиите оставили десетки, понякога и стотици евро под формата на пари за кафенце. Но каква е цялата схема? Николай Василковски стана свидетел на всичко това. Ники, разкажи ни. Действително хитра и доста елегантна схема. Парите се просят като някакъв тип почерпка, но така или иначе става въпрос за чисто изнудване. Това се случва почти на всяка будка на граничния пункт, на която спират тираджиите за проверка. Това са местата, където се претегля камиона, кантарите или пък там, където се прави експедицията на товара. По време на нашето пътуване минахме две граници, българо-сръбската и сърбо-хърватската. Ето някои от лицата, които си изпросиха по 5-10 евро, както те казаха, за кафенце. Сръбските и хърватските власти вече са уведомени за разследването. Още повече, преди няколко минути получихме писмо, че вече са започнали разследване. Но ето, нека да видим подробности за схемата. Сядаме в камиона на Красимир Петров, дългогодишен шофьор по пътищата на Европа, преминал стотици граници. Пред нас е поредният маршрут от над 1000 км. В
Всички документи за камиона и товара в него са на лице. От българската страна на граничен пункт Калотина преминаваме без перипетии. Спираме до първата сръбска контролна будка. След регламентираната почивка се носим през Сърбия към граничен пункт Батровци на път към Хърватия. Плаща се и на турската граница, и на гръцката. Ако не платиш таксата, и те пращаш на паркинга и можеш да стоиш часове. Примерно от 5 евро можеш да стигнеш до 50-100 евро. Приближаваме сърбо-хърватската граница и един от пунктовете от сръбската страна. А? Не, не съм. Нямам сребно. Продължаваме към хърватския пост. Кажи ми нещо, за нас или има може да... Кусо? За нас или имаш нещо, за кафе или имаш? За кафе? Да. Да, да, да. Следва проверка на документацията на камиона в сградата на митницата. Ми за кафенци ще имам задрото. Както видяхме и на сърбо-хърватската граница, ключовата дума, когато митничарите си искат, е пари за кафе или пари за цигари. Преминаването на границата с камион е по-сложно от това с лек автомобил. Всеки граничен пункт има няколко контролни точки от двете страни на браздата. В почти всяка будка или гишенце си искат отчисление. Ние олекнахме 50 евро. Това си е изнудване. Това си е изнудване, да. Тоест, за един курс от България до Западна Европа и обратно, всеки шофьор трябва да подготви поне 50 евро за скъпото митничарско кафе. Пари, които шофьорите плащат само и единствено за да преминат. Пари, с които Красимир би могъл да купи подаръци за своите две деца вкъщи. Абсурд на пътя. Мъж получи акт, след като избегна удар с друг автомобил, минал на червено. Кога стриктните шофьори стават нарушители и то според закона, разказва Вероника Димитрова. Кадрите са от видеорегистратора на Александър Ватев. Преди броени дни мъжът е засечен от нарушител на Софийско кръстовище. За да избегне удара, катастрофира. Аз се движих от там по Цветан Лазаров, пресичах улицата. Той беше в тази лента, изскочи пред мене, докато аз преминах на зелен сигнал, а той беше на червено. Изскочи пред мене, вследствие на което аз се наложи да отбира от дясно, минах ето тук през този остров и спрях в края на пътя. И се забива в загражденията. Шофьорът минал на червено не спира. Свидетели на инцидента го догонват и снимат автомобила му. Хората дойдоха, дадоха снимката, казаха ето го човека. Впоследствие вече на записа половината от номера също се чете и се вижда, че това е абсолютно същата кола. Идва полиция. Мъжът спазил правилника, се оказва виновен. Нарушителят не. Не е и издирван. Аз се опитах да обясня, че имало друга кола, има свидетели, които са тук и така нататък. Те ми казаха, че след като не е имал контакт с друга кола, аз се вълно самокатастрофирал и аз съм виновен за ПТП-то. Нали, трябвало е да го удара, нали, фактически, за да може и той да понесе отговорност и да бъде виновен за преминаването на червено. Александър катастрофира, защото се е движил с несъобразена скорост, твърдят от КАТ. Твърдо мога да заявя, че се движих с не повече от 45-50 км в час. Дългогодишен шофьор съм без наказание с златен талон. Нарушителят ще бъде издирен едва след като Александър пусне възражение. А дали ще бъде наказан, не е ясно. Той, напускайки местопроизшествието, означава, че е възможно да е употребил алкохол, възможно е да е употребил някакви други вещества, които да и респективно създаде предпоставка за други происшествия. Надява се актът му да бъде отменен. За новините на Нова, Вероника Димитрова. Сега голямата тема Струма. Нови разгорещени спорове за трасето на магистралата. Местна власт, еколози, експерти от пътната агенция се събраха за пореден път, за да потърсят компромисен вариант. Обречен ли е проектът на провал? Екатерина Николова следи темата. Катя, последните новини. Общественото обсъждане за изграждането на магистрала Струма през Кресненското дефиле отново се превърна в караница. Жители на Кресна и част еколозите скочиха срещу основното предложение на АПИ. Други природозащитни организации обаче го подкрепиха. До консенсус така и не се стигна. А никой не иска да ви чува вашия кабинет.
искаме да чуваме хората какво говорят. Вас кой ви пита? Ние споделяме. Вие говорите по принцип швенти капе. Чуете и нашето мнение. Господа, да не се налага да викаме полиции. Е такова протакане, богом, едва ли има държава, която да го протака толкова дълго. Недоволството отново избухна заради предлагания като основен вариант. Едното трасе на магистралата да минава през досегашния път през дефилето, а другият през планината. Ние сме пред историческо събитие. Най-после след толкова много години сме изправени пред това автомагистрала Струма да премине през Кресненското дефиле. Искането на хората магистралата изцяло да бъде построена високо в планината, а стария път да остане алтернативен, беше подкрепено от част от еколозите, които започнаха подписка. Да я няма тук. Аз ще ви кажа, че аз съм също жертва на тази магистрала. Като ученик, като малък ме сгази, е долу колата на другия подлез. Не на този, а на долния подлез. А тук мога да ви кажа три жертви, които последната е мой приятел го убиха. Това ще бъде магистрала, която ще убива хора. Вътре в дефилето има пешеходци, вътре в дефилето ще има местен транспорт, бавно движи се. Това ще бъде магистрала убиец. Път убиец и повишена опасност от ПТП-та, трудно бих могли да имаме и да съгласим с това съждение, при положение, че изнасяме половината трафик, т.е. трафика ще се редуцира с минимум 40-50%. Това е решение, което противоречи на европейското законодателство. Ако правителството вземе това решение, ще загуби всички пари и ще влеземе в наказателни процедури. Други екоорганизации обаче контрираха. След 5 години ще се случи същото с вас, ако не минава магистралата през Кресна. Ако го правите в кората, ще загине целият бизнес. Няма кой да дойде здрави да ви каже. Когато стана пожар, да остава. Видяхме ли се, господин Ромовска? Те шишковците, къде бяха двама? Къде бяха те шишковците? Нямаше. И докато в Кресна страстите отново се нажежиха, то общественото обсъждане в Симитли мина спокойно. От пътната агенция признаха, че идеален вариант за изграждане на магистрала Струма през Кресненското дефиле няма. Избран е най-безболезненият за всички. Дали ще бъде прият обаче от местните хора и от вас, предстои да разберем. Така е информация на Екатерина Николова. Благодарим за това. А вицепремиерът Валери Симеонов дава сделка на мина Марица Исток 2 на прокуратурата. Според Симеонов, държавата е ощетена с между 12 и 15 милиона лева. Това е станало чрез поръчка за купуване на варовик. Първоначално обявената цена е за 15 лева за тон, а в последният възможен момент цената е била повишена с 6 лева, без да се уведомят останалите участници в процедурата. Бил е сключен договор с предварително уговорени фирми, твърди още Валери Симеонов. Тая сделка трябва да бъде незабавно прекратена. Тя е абсолютно корупционна сделка, защото смисъла на търсенето на определена цена и количество през борсата, това е да има състезание, да има конкуренция. Какъв е смисъл на борсата, какъв е смисъл на закона за обществените поръчки, когато едно държавно предприятие се определя с кого ще сключи договор, дига цената с 6 лева, това са 35% повишава цената, която е обявило, и сключва договор, подписва преди другите, даже да са разбрали, че нещо е станало. Става въпрос за още около примерно 12-15 милиона. Това са загуби, които ще плати едно губещо дружество. А в момента протест срещу парламентарната система в страната и за смяната и с нова организираха стотина недоволни граждани. Те блокираха кръстовището пред парламента. Там е и Ина Галабова. Какво се случва в момента, Ина? Здравейте, наистина протестът е към своя край и тук все още има около 20-тина, може би, души, които стоят пред парламента. Събитието, което започна като протест срещу политическата система, прерасна в блокада на жълтите павета и в продължение на около 40 минути тук булеварта беше блокиран. Както виждате, вече движението правим опит полицията да го възстанови. А иначе хора с различни интереси и различни мотиви дойдоха днес тук. Не липсваха и такива, които направиха опит за провокация. Един мъж беше отведен от полицията, защото в себе си носеше един нож. Тези, които бяха дошли по-миролюбиво настроени, те казаха, че искат промяна на политическата система, което изисква отмяна на действащата конституция и гласуването на нова, която да предвижда двукамерен парламент от 120 депутати, които да бъдат избирани мажоритарно. Ето и още от исканията на дошлите днес тук. Ние искаме да намалим броя на депутатите на 120, да бъдат две камери. Искаме да бъдем президентска република.
Също така, двете камери да бъдат равнопоставени, разделени 42 на 78. Искаме да има камера на общините. Искаме да избираме хората мажоритарно. Аз не съм против. Никой просто трябва да смени системата в България. Това може да стане, ако народа иска да го направи. Като гледате в момента, май-май народа няма да иска. Тоест, явно хората са доволни. Пенсионерите са добре осигурени, работещите също работят много добре, в бизнеса също няма никаква корупция, няма обръчи от фирми. Просто се окаже, че ние нещо, май аз не съм добре. Междувременно Върховният административен съд вече е с нов председател. Висшият съдебен съвет избра сочения за фаворит Георги Чулаков. А председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов нарече случващото се избор на тишината и даде гласа си за опонента на Чулаков. Кой ще управлява административния съд и как беше избран кандидатът? Надя Ганчева. Само 22 дни преди да изтече мандата на този Висш съдебен съвет, кадровиците избраха нов председател на Върховния административен съд Георги Чулаков. 20 гласа за. Изборът е изключително важен, защото именно Върховния административен съд контролира актовете на властта. Съдът, който трябва да защитава гражданите от решенията на администрацията. Имаше сблъсък на идеи, но нямаше скандали. Избраният Георги Чулаков беше сочен за фаворит още при номинирането му. Зад неговата кандидатура застана досегашния председател на ВАС Георги Колев. С него и мнозинството във ВСС. Не беше договорен този избор. Аз поне не знам да има договорки за този избор. А чел ли сте някъде, че сте фаворит? Да, чел съм. И как се обяснявате това? Значи някой журналист е написал, че аз съм фаворит. А за това, че изборът на Чулаков е предизвестен, се заговори преди дни, когато в медиите се появи информация за негови сделки и за това как е придобивал имоти по Черноморието. Аз стъпих правата на моят приятел, с който договаряхме и съответно получих неговите вземания по отношение на тези 10 имоти. До сега Георги Чулаков беше председател на второто отделение на Върховния административен съд. Отделението, където се разглеждат дела, свързани с устройството на територията, строителство, инвестиции, кадастър и имотен регистър. Аз не се срамувам, нито се притеснявам от това, което съм извършвал, защото не съм нарушил нито една законова или морална норма. Другия кандидат за поста, Соня Кулова, събра едва 5 гласа. Тези на твърдото малцинство във ВСС. Сред тях и Лозан Панов, който заяви, че това е избор на тишината. Дали е било избор на тишина или не, аз не мога да кажа. Не бих могла да кажа, защото... Не знам. Всъщност, кандидатурата на Янкулова беше издигната и с мотива, че няма как да има състезание само с един човек. Президентът е този, който окончателно ще реши дали да издаде указ за назначаването ни или ще наложи вето и ще върне за ново разглеждане. Аз нямам какво да кажа. Благодаря за възможността да участвам в тази процедура. За новините на Нова, Надя Ганчева. Ще въведат ли необлагаем минимум у нас? И още в новините. Скачат цените на виното и ракията. С колко и от кога? Минути преди шоуто, Ники Кънчев от къщата на Ви Брадър. Кой ще се настани там? Без данъци върху минималната работна заплата. Това искат синдикати. От КТ Подкрепа ще внесат и подписка в Народното събрание, като настояват промените да влязат в сила още от месец януари. Защото в момента, според статистиката, около 350 000 българи получават доходи под минималните за страната. Сколко биха се увеличили най-ниските заплати у нас? Сметката прави сега Методи Владимиров. Методи. Промените всъщност могат да засегнат около 1,5 милиона българи, защото ако към най-бедните добавим и тези, които получават възнаграждение между 400 и 1000 лева, числото значително нараства. В момента минималната работна заплата у нас е 460 лева, от нея около 13 на 100 отиват за осигуровки, около 10% са парите, които отделяме за данъци. Именно тук е основният проблем според синдикати. Ако отпаднат данъците при минималното възнаграждение, чистият доход, който взима всеки един работещ, може значително да нарасне. Подробностите сега. Статистиката оживява в историята на Цветанка Александрова. Работи в Монтана, всеки ден готви за над 300 души и чисти след тях. Получава минимална работна заплата, с парите едва успява да покрие основните нужди. Ми да си плата сметките и някои малки нещица. То на днешно време вече не може да се спестява. Не може да се живее и в лукс, разказва Цветанка. Ми не ми стига да идем на почивка, например.
Подобна ситуация са над 350 000 българи с ниски доходи и високи данъци. България наистина е черна дупка на данъчната карта на Европейския съюз. Единствената държава без необлагаем минимум. Синдикатите настояват доходите до 460 лева да не се облагат. Тези с по-високите заплати пък ще плащат само сумата над този праг. Ще намали работещите бедни, които в България са катастрофално много. 80% от хората взимат заплати под 500 лева. Нискодоходните потребяват всичко. Тоест, дела от дохода си, който те плащат като данъци, е много по-голям, отколкото се случва с другите групи. Последната дума обаче има Народното събрание. И докато депутатите обмислят дали хазната може да поеме този разход, Цветанка се надява да започне да получава повече пари. Ще си позволиш повече неща да си закупиш и това, от което имаш нужда. И на внуците вам да си дам повече, и за храна. По-нормален начин на живот, според мен. Хората, които работят на минимална работна заплата, ще увеличат нетния си доход от порядъка на 60-70 лева, някъде в този порядък. Предлагат се и нови по-ниски нива на ДРС-то при основни храни, медикаменти и книги. За новините на Нова, Методи Владимиров. Сега, нови идеи за това как да се задържат децата в класните стаи и как да нарасне процента на грамотните българи. Министерството на образованието готви редица мерки срещу отпадането на учениците. Социалните помощи да се дават в натура, а не кеш. Това е едно от предложенията. Ивета Шилигарова работи по темата. Слушаме те. Здравейте! Истинският проблем всъщност не е намаляването на населението, а увеличението на нискообразованите, категоричен е министърът на образованието. Данните за страната ни също са ясни. Майките с висше образование най-често раждат само по едно дете, а неграмотните жени често имат по три, за които обаче образованието рядко е приоритет. Затова от тази учебна година министърът започва да работи ударно по връщането на децата обратно в класните стаи. Вижте как. Мила, мила мама, дуба, дуба, сака. Това е Анка. На 15 септември тя ще влезе за първи път в класната стая. В къщата на детето в Казанлък има само една книжка. Майката не иска дъщеря и да следва нейния пример. Иска Анка да е образована. За нея са моите мечти. Искам да учи, да има хубаво бъдеще, нали? Както си нормално и така да са... Не и така, порасне да й помогне образованието. Ако с времето Василка промени решението си и се откаже от амбицията дъщеря и да се образова, следват наказания по закон. Непосещаването на училище и детска градина задължително училищна възраст трябва да се счита за равносилно на престъпление. Ако един родител усъкати детето си физически, то ще му бъде отнето, а той ще бъде съден. Ще се задействат всички механизми за закрила. Ако го усъкати интелектуално от към житейски възможности, той не получава никакво наказание. Ако детето не е в класната стая, глобата е от 50 до 100 лева при първо нарушение и от 100 до 500 при повторно. Дори да нямат пари, родителите трябва да чувстват натиска и неизбежността на санкцията. Освен с глобата, родителите трябва да бъдат наказвани с лишаване от социални права. А за да се прекъсне бизнесът със социални помощи за многодетни семейства, предвижда се помощите да са в натура. Отново с фокус образование. Необходимо е в този случай подпомагането да минава през училището и детската градина, като формата на помощта се определя от учителя. Учителят ще насочи помощта към това, от което има нужда детето, докато родителят може да изхарчи средствата за алкохол. Демографските и образователните проблеми, оказва се, вървят ръка за ръка. Че от една страна се раждат по-малко деца, а от друга все по-голяма част от тях не ходят на училище. Въпреки мрачната статистика, механизмът за реформа в образованието ще започне работа още тази учебна година. А дали строгите мерки ще дадат резултат, ще се разбере в края на втория срок, когато ще се броят успешно завършилите ученици. И вълна от жаби от чужди туристи в края на сезона. Гостите са се оплаквали от намусените камериерки и дори липсата на мемори пяна във възглавниците. Подробностите сега от Георги Георгиев. Здравейте, липса на мемори пяна във възглавниците, намусени камериерки, както и туристки по манекени на плажа са сред най-нетрадиционните оплаквания това лято. Само в Комисията за защита на потребителите са постъпили над 6000 жалби от май до август по време на активния сезон. Според хотелиерите обаче, често оплакванията се превръщат в бизнес, особено за чуждите туристи, с цел почивката да им излезе безплатно.
Капризите на туристите започвали още при настаняването. Семейството на Анджелика и Робърт от Полша избрало Слънчев бряг за септемврийската си почивка. И оплакванията не закъснели. Ако беше по-слънчево и по-топло, би било по-добре. Не очаквах толкова мрачно време. Оплакванията в този хотел започвали от лошото време и свършвали до намусени камериерки. Изненадващо обаче жалбите идвали след почивката. Възмущение към ръководството на хотела, защото възглавниците не са удобни. А пък 7 дни се издържали тук на тези ужасни условия. Проверяваме реални ли са неудобствата и на място. Ето това ли е неудобната възглавница? Така хотелиерите остават с вързани ръце и са принудени да плащат огромни обезщетения. Дори и проблем да няма. Всеки един хотелиер иска да си запази реномето. Още повече, че сме в ерата на социалните мрежи, където една новина много бързо може да се разпроследва. Влизаме в един от хотелите с чуждестранни туристи. През последните години жалбите от британски и германски гости тук рязко се увеличават. Заедно с Константин Занков тръгваме по пътя на оплакванията. Много често се случва гостът да не обърне внимание, да каже, например, че асансьорът го е затиснал, нещо не е работило, то просто от целия момент, в който вратата се затваря. Има такъв случай от една туристка в хотел в Слънчев бряг. Тя е паднала, ударила си главата и си разбила ченето и в момента кандидатства има обезщетение за хиляди паундове, защото иска да сложи импланти. Жалбите на туристите започвали от обслужването и завършвали с доста нетрадиционни капризи. Например, някои гости се оплакват, че завесите пропускали някаква частица светлина, нали, която е вътре и поради тази причина не може ли да спят. Най-много обезщетения обаче се изплащат заради хранителни натравяния. Често без основания. В повечето случаи няма как да стане хранително натравяне само за един човек, нали, или само за един клиент. В помощ на британските туристи за безплатна почивка работили дори фирми на острова. Реклами намираме в интернет. Ги изграждат си лоби от лекари, от линейки и така нататък, за да могат именно да издават, нали, фалшиви медицински. Така исканията за компенсации на британски туристи в Испания, например, само за година скочили с 430%, а хотелиерите в Майорка често били на минус. Щетите вече минават 50 милиона евро. Заради подобни оплаквания, хотелиери в големите курорти по света заплашват британските туристи, че ще спрат достъпът им до хотелите или ще увеличат цената на почивката. Дали подобна крачка ще направят и българските хотелиери, предстои да видим през новия летен сезон. Да, ще видим. Информация на Георги Георгиев. Благодарим ти. Друг бранш, незапомнено добра реколта от грозде, отчитат винопроизводителите у нас. С прибирането на продукцията обаче те прогнозират и скок в цената на виното и ракията. Сколко ще поскъпнат спиртните напитки и каква е причината? Благой Бекриев. Добър вечер. Реколтата тази година е изключително добра като качество, но не и като количество. Това вече се усеща върху цената на гроздето, която скочи с около 20%. Това неминуемо ще се отрази и върху цените на виното и ракията. Очаква се те да поскъпнат с около 3-5%. Илиян отглежда 750 декара винени сортове грозде край пазарджишкото село Черногорово. Добивите му тази година са по-ниски с една трета. Поради неблагоприятни метеорологични условия през пролетта, късни пролетни мразове, ниски температури и впоследствие екстремната суша в нашия район. Затова изкупната цена на гроздето от няколко дни тръгна нагоре и вече гони лев за килограм. По-високи от порядъка на 10-20%. Повишените цени на суровината ще се отразят и на крайната цена на виното и ракията. Те също ще поскъпнат, твърдят производителите. Няма да е рязко с в 2-3%, не повече. Тази година се очаква у нас да бъдат произведени над 140 милиона литра вино. Големите производители разчитат предимно на външните пазари, за да не фалират. В момента най-предпочитани са Китай и Япония. 62 милиона е за миналата година износа, а тази година тенденцията не е по-малка. Проблема понякога за голямите пазари е, че се иска еднородна партида с голяма партида с еднородно качество, което по-малките винарни трудно могат да направят. И още един проблем спъва голяма част от винпромите у нас да изнасят. Трябва складът и да бъде митнически, защото виното било акцизна стока с акциз нула. Това е пречка. До дни агенция Митници започва масови проверки по селските казани. За сега без промяна остава възможността едно домакинство да вари по 30 литра ракия без акциз. За всеки следващ литър обаче трябва да плаща на държавата данък по 4,40 на литър. Тази година България ще изнесе 62 милиона литра вино. Благой Бекриев за старта на Гроздобера. Благодарим.
Спортна битка в аванс, готов да спечели световната титла по бокс, Кубрат Пулев застана за първи път лице в лице срещу шампиона Антони Джошуа. Двамата излизат един срещу друг на 28 октомври в Кардиф. Те започнаха промоцията на своя двубой със среща с медиите в уелската столица. Световният шампион и неговият екип се изказаха ласкаво за българския претендент. Антони Джошуа все още не познава загуба в професионалния бокс, като печели всичките си 19 мача с нокаут. Понякога можеш да видиш милион видеа с играта на съперника, но в момента, в който стъпиш на ринга, е различно и можеш да бъдеш изненадан. Винаги трябва да се подготвиш. Нямам търпение за този бой. Още след като свърши матча срещу Кличко, вече мислех за следващия си матч. Искаме този матч и смятам да го спечела. Чувствам се много добре, чувствам се добре подготвен психически, физически. Имам много енергия. Наистина борбата ще бъде жестока, макар че така гледате за след мене. Това е хубаво. Но аз още един път ще кажа, че матчът ще бъде доста жесток. И малко повече от час до бляскавия старт на най-новия любовен VIP сезон на Big Brother. Тази вечер прага на къщата прекрачват 17 от най-популярните личности на България. Какво ги очаква за стените на къщата и какви изненади е подготвил този път Big Brother за зрителите? Въпроси към водещия на шоуто. Ники Кънчев. Здравейте, колеги! Здравейте и на вас, скъпи зрители на Нова телевизия! Момента наистина настъпи и само след броени минути най-любовният сезон на VIP Brother започва. На няколко метра от мен, скъпи мои, е напълно преобразената къща, която вече очаква своите звездни обитатели. Те също се вълнуват да се впуснат в това приключение, но дори не подозират, че влюбения Big Brother им е подготвил любовен капан. Точно така! Дори влюбен, знаете, Big Brother си е Big Brother и шокиращите обрати в този сезон ще започнат с самия му старт. Внимание! Един страхотен мъж и едно изумително красиво момиче, които точно преди година сложиха скандален край на връзката си пред очите на цяла България, от днес ще заживеят отново под един покрив в къщата на VIP Brother. Нещо повече! Те ще трябва да изкупят греховете си един към друг, като обединят усилията си в името на любовта, разбира се. Кои са те и каква ще бъде тяхната мисия? Както се досещате, не мога да ви разкрия повече, но ви обещавам, че ще се вълнувате и ние ще се вълнуваме от сърце. Нека най-любовният сезон започне сега. Не го пропускайте за нищо на света. Ники, благодарим. Ники Кънчев, успех и ще гледаме шоу. Предстои любовният сезон на любовните капани, но да кажем, че от тази вечер късните новини се връщат в обичайния си час, а то е 23.30. Какво са подготвили колегите ни? Питаме водещата Надежда Узунова. Надя, здравей. Здравей, Ани! Следим движението на опустошителния ураган Ирма. Ще намалее ли силата на бурята и колко са щетите? Ще ви разкажем също историята на един японски турист, унижен при сблъсъка му с българската действителност. Късните новини от тази вечер отново са в 23.30. Очакваме ги, очакват ги и нашите зрители, вероятно. От нас хубава вечер. Лека вечер и до утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.